Сякаш думите ти запълват празнината в съществото ми. Искаш ли да видиш? Ноутънг! Фин и Джейк. Чуйте, вие сте моите герои. Фин и Джейк изправят своите същества в двубой, изваждат прасето и търсят голямата победа. Новото приложение Adventure Time Card Wars Kingdom, налично в магазина за приложения. Възможно е да се изисква покупка в приложението. Изисква се разрешение от платеца. Приложими са условията за ползване. Ясен Пенчев, режисьор на дублажа Даниела Горанова. Приготви се, следват дракони отвъд хоризонта. Когато е време за екшън. Не пропускай дори секунда от новите епизоди на Ben 10. Днес от 16:20 само по Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Hot Wheels! Супер бърза писта! 3, 2, 1! Изстрелване! Избери най-бързата кола! Мини през обръча и стреляй се максимално далеч! Кой ще победи? Hot Wheels супер бърза писта за състезания! Търсете в Хиполенд и Комсет. Включете се в играта на hotwheelscars.bg. Hot Wheels! Тирекс Вилне! Ловът започна с говорещия Тирекс звяр! Не припървай до джунглата ми! Атакувай го! О не! Падна в капана на челюстите му! Пусни го! Другия път ще те хвана, Hot Wheels! Звярат Тирекс! Ще избягаш ли от челюстите му? Между Звездни войни и новите Hot Wheels коли космически кораби. Можеш ли да победиш звездата на смъртта? Пази се! Вражески TIE Fighter е по петите ти. Истинска надпревара в космоса. Изстреляй количката, за да унищожиш звездата на смъртта. Какво попадение! Нов игрален комплект Звездата на смъртта от Hot Wheels с коли космически кораби. Триетажна къща! Дом, прекрасен дом, близо до плажа. Приятели си на цели 3 етажа. Асансьорът носи изненада. На покрива пати, това е наслада. Играйте с новата Барби къща на 3 етажа. Търсете в Хиполенд. Можеш да бъдеш каквото желаеш. Airhawks Switchblade! Събива изтрив! Ускори! И после полети с Airhawks Switchblade! Airhawks Switchblade от Spin Master! Има сигнал за спешен случай в града. Мики се спуска по пилона, готов за действие с пожарния камион. Винаги готови за мисия. Прекрасен ден за приключение в къщата на дървото с Мики Маус. Ела за риба с приятели. А след вечеря Мики активира светлините и звука на къщата. Добре дошли във вълшебния ресторант на Мини Маус. Кухнята магически оживява, щом Мини я доближи. А със своя сладкарски ван тя доставя лакомствата. Да играем с Мики Маус и приятели. Пожарна, летен ден и ресторантът на Мини. Nerf Modulus идва с 2 нови бластера, които можеш да модифицираш. Recon MK2 и Young Fire. Прибави допълнителни приставки, за да получиш желания бластър. Изглоби повече от 1000 комбинации с системата Modulus. Новите Recon MK2 и Young Fire от серията Nerf Modulus. Бластерите и приставките се продават по-отделно. Покрайнините на Лего Сити. Азизе! Един от смелите изследователи е в капан. Направи новия хеликоптер за доставки и закарай човека в изследователската база. Новата колекция изследователи на вулкани от Лего Сити. Основите и моделите от фона не са включени. Търкаля се по боти, глатушка се и пада. Весело пътуване на влакчето. Със светлини и звуци по целия си път. Кара като лудо из целия ни хол. The Tumble Train. Толкова е забавно с влакчето на Little Bikes. От Комсет. Добре дошъл в света на Monopoly Junior. Играта, в която можеш да купиш всичко, за което винаги си мечтал. Посети зоомагазина и купи най-щурото място в играта. Разходи се в увеселителния парк. Той е главната атракция в Monopoly Junior. Можеш да притежаваш всичко с новата игра Monopoly Junior. От Hasbro Gaming. T-Blast! Новите оръжия Костенурки Нинджа с меки, муниции и герои. Готови? T-Blast барабанен бластер. Говорещ бластер с пълнител. T-Blast арбалет и двуцелен бластер. О, да! Покуси мусантите! Победа! Оръжие T-Blast Костенурки Нинджа с меки, муниции и герои от Felix Toys.
Това и още над 1000 супер предложения в коледен каталог Хиполенд 2016. Нов игрален комплект от филма на Disney Pixar «Колите». Направи скок каскада над огромна редица коли. О, пропусна! Рете на Макуин светкавицата. Приготви се за супер изстрелване и скочи през обръча. Невероятен полет! Макуин се приземява като победител. Какъв скок! Комплект въздушна каскада! Игрален комплект въздушна каскада. Заедно с количка Макуин. Винаги шик с Крейзи Шик. Добре, страхотни сте, момичета. Представяме ти комплектът Пеперуда. Засияй с целия си блясък. А за винаги уникален стил, ползвай комплектът салон за маникюр. Кажете шик! Крейзи Шик! Винаги шик! Мечтаеш ли да играеш с истински делфини? Това е Блу-Блу, малкото бебе делфин като истинско. Грижи се за него и го обичай. Той иска да го галиш и да играете. Благодарен е, когато го храниш. А само сега в Хиполенд спести 30 лева и вземи Блу-Блу на коледна цена. Това и още над 1000 супер предложения в коледен каталог Хиполенд 2016. Ново! От Маша и Мечовка. Сладки малки фигурки за събиране и размяна. На Маша! И живей страхотни приключения и събери различни Маша за своята колекция. Фигурките на Маша за събиране и размяна. Само от Симба! Трансформърс. Някои сили винаги ще се опитват да те спрат, но ти имаш избор да трепериш в краката им или да се изправиш и да надминеш всички очаквания. Power Surge. Дрифт колата Hot Wheels. Супер маневрена кола с специални дрифт гуми, които могат да се сменят. Турбо екшън за супер дрифт маняци. Супер дрифт колата Hot Wheels и колекцията коли с радиоконтрол Hot Wheels. Хиполенд представя! Само в Хиполенд. Край на рекламната пауза. Ученици, нека оползотворим добре този час. Така че пригответе се и начало. Колко ще продължи този вой? Цял ден! Ще се размажем! Запознай се с 3 мечки с големи мечти. Панда мечтае за нови приятели, но и няколко харесвания му стигат. Белия мечтае за кулинарно съвършенство и спортни разходки с бременни дами. Гризли пък мечтае само за безплатни неща и боксови ръкавици. А заедно мечтаят да бъдат свободни. Виждали ще го постигнат в новите епизоди на Ние мечоците. Днес от 18:35. Само по Cartoon Network.